Днес имам една изненада за вас. Докато чистих едно от новите ни полета, намерих тази хубава топчица, която все още спинка. Да, това е таралежче и ще ни носи късмет през цялата година, надявам се. Намерил съм му едно хубаво място в гората тук, където ще го зърна с малко листа. По принцип ще го сложа малко по-нависоко, случайно ако вали, да не го намокри много. И отделно на южен склон да може да го препича през времето и той скоро ще бъде, ще се събуди скоро, да. Мърда, но не го притесняваме много, но това е, да, имаме си таралежче. В гората го пускам, близо до аспержите, за да може да го наблюдавам случайно, ако има нужда от нещо. Плюс това, знаете, когато е със сухи летата, те търсят в околностите вода и тук има няколко дерета, така или иначе. И ето там са ни аспержите от другата страна, така че той може да намира вода по всяко време, защото когато полива междудневно от капково образовател, той може да пие. Благодаря ви.